Кажи нещо. Какво да кажа? Кажи, че си голяма вещица. Сега ще ядеш онова ядене, там няма да готвя нищо. Кажи. То ще бъде заради себче. То пак гъби има, гъби и такова чушки домати има, салата. Кажи. Аз, Добрина Цачкова, съм най-голямата вещица в историята на България. Аз, Добрина Цачкова, имам един, да не казвам, един тъпанар, където ми прави разни работи. И макар да стоя там на студеното. Кой е, бе? С нощ измръзнах. Ама какво ще бъде по-утре? Какво ще бъде утре, бе? Измръзнах. Бегай. Тая стая, значи там не ще искам да се махна. Или ще отида някъде на друго място. Абе, не деви. Моля се, не деви. Виж какво прави Кейса, няма ще работа. А нитка, какво ти носи, ви? Какво ти носи, Анитка? Долари. А? Фалшиви долари. Фалшиви долари. Не носи нещо, ма трябва да го оставя. Пак там стоят. Да, не, тук имам и там имам. Там мириш, всяка си спал, като мириш, бе. Ти си ги премести. Не си толкова.